Днес ще ви запознаем с тези страхотни карти Тин ключ за родители и ще ви покажа защо са толкова невероятни. Сега разпръсквам тези карти и искам да си избереш една карта и да прочетеш въпроса на нея. Ако искаш, аз мога да ти го задам. Ако искаш, ще го прочети. Ти отговаряш от твоя гледна точка, аз отговарям и като тинейджър на твоята възраст, и като родител. Какво сънуваш най-често? Ти отговори първи. Някой ме гони, краката ми изтръпват, не мога да тичам, бавен съм и ме хващат и до там свърша да съня. Значи това е някакъв страх, който ти си имаш вътрешно в себе си и който ти избива подсъзнателно. Да. Аз като малка най-често сънувах на твоята възраст, може би, по същия начин, че съм в някакъв лабиринт, понеже ние живеехме в блок, ти знаеш къде живее баба ти и дядо ти, и че тичам по стълбите, обаче няма изход от това стълбище. Давай, следваща карта. Какво правиш, когато не можеш да заспиш нощем? Какво? Гледам си на телефона, докато не заспа с включен телефон. А не мислиш ли, че като си гледаш на телефона и той те разсъмва още повече? Не, това ми помага да заспа. Добре, аз ще отговоря първо като възрастен човек, гледам си на телефона. А като дете, понеже нямахме телефони, с Леда ти бяхме в една детска стая, като двете ни легла бяха и така, и си разказвахме приказки. Даже аз си спомням, че един път ти разказах червената шапчица и съм заспала по средата и се събуждам посред нощ, ма всичко живо спи и аз продължавам да си разказвам червената шапчица. Айде, трета за щастие. Един твой успех, с когото се гордееш най-много? С какво се гордееш много до тук? Че отслабнах. Да, това ти беше доста тежко. Да, за тези от вас, които не знаят, в детството си той беше доста пухкавичък, понеже сестра му, нали, тя винаги е била много мускулиста така и слаба от тренировките си. Той беше горкото, нали, виж сестра ти, по едно време се завъртя колелото и беше на сестра му, виж са брат ти. Та, да, съгласна съм с това. В моя случай, мой успех, с който се гордея на твоята възраст, беше това, че тренирах. И се явявахме по състезания. Нали, то не е било както примерно сега при сестра, аз не съм тренирала художествена гимнастика, било е модерен балет и аеробика, но много обичах да хода на тренировки и това беше нещо, с което най-много се гордеех. А в момента най-много се гордея с вас. Аз знаех.